Това е за първи път тук в Дервяна, дето се случват тези неща. Иначе имиграти има, минават редовно, обаче няма такава пристрелка до сега, немало в селото. Ми с групи, 12, 18, 20, 25 човека и така бягат. Постоянно има хора? Обязателно, сутрин, обед, вечер, няма значение през коя време ще води, постоянно бягат. Благодарение на гранични се гледат работа хората. Ако не са тия хора, смятай, че тук ще е чудо. Аз съм работил горе на границата от януари месец до април. Полагахме кабели на камерите, на работи, сме ги виждали. Турците как им помагат, слагат стълби, качват се, минават. Обаче наши граничните е вълна на хората, си гледат работата. Много ясно вече, че се притесняваме за това нещо. Няма да мам да спим, аз зато и пускам кучета тук на свобода, защото знам ли какво става. Аз не се и заключвам, вратите ми са отворени, може всеки един може да вляне, да излиза вътре, свободно и така.